Очите на Чакай, Dark Shadow е българин, мисля, че. Два отбора по 4. На мен ми хвамиш. Вожда! Някой свали ли вожда? Не. Свалиха. Свалиха ма. Някой ми оцели изтребителя и нищо не му стана. Не е отбора ми. Ей, този куфар, той не трябва да се взима този куфар, ай. Той е маско, бе. Аз... Пак в гръб. Ей, може ли си, какво си? Той е маско, бе. Той е маско, бе. Пак я не, бе. Обаче, като сме повече от мен, по-забав. Кое? Взял за кума оцели, бе. Даже не бях го взял. Бъй. Мане, човек, то тук от всякъде е изтребители, бе. Това е нормално, бе. То няма как да оцелиш, бе. Именно. Ехе, кума... За кума удари мене, аз знам, че не постреляхме, баскун. То след изтребител е нагоре, му се. Дай да я се стреляме, да го хванем него просто. Пушка. Ето го там, аз го виждам. Горе във въздуха, никъде има стреляне. Една точка! Аз го виждам къде. Кой е то с скупач? Аз. Ти ли си, да? Не ма стреляте, може и да набараме я. Две. Тук къде за вас? Да, бе. Ти в където иде, бе? Бати го взе. Абе. Ти, бе. Не, не, връщам, върна се. Дайте то с куфарчето. А кой е то с куфарчето? Не го и виждам даже. Аз не го виждам кой е. Ти кой си? Чакай сега за кума такова, ще отивам за куфарчето. Къде да знам, бе? Е, не... Хем, ще знам какво правя. Кой бяга? Ама защо бягаш на там? Направихте му кефа, той да може да избяга. Още една ми остана и вече съм направил. Ей! Глед иминация. Айде. Дали знаеш има състезание с изтребители, където някой... Ма, не, виждам как всичките в момента отиват на там. Абе, чакайте, мам го свалих, бе! Свалих го, бе. Аз не знам защо, ма... Аз не знам, що мен припаща. Като куфра не е в мен. Опа! Педи! Абе... Абе, не мога точно сега. Абе, за кула аз не мога да разбера за кой се трепите между с предположение, че куфра чето ми сте го взеха. Ми, защото те ще ме убият мен, човек. Аз ще го унищожа куфра чето, обаче... Две, майче... Какъв е тоя? Къде ти се еди? Абе! Аз ще го сваля, аз ще го сваля, не изстреля мен, бе! Аз ще го сваля, бе! Абе, после ти ще свалиш мен, бе! Няма... Всичко подложа. Не. Яни, що му убива, че аз ще го хвана, бе? Иначе сега не мога да го хваня. Ако убийте този, който го гони, как ще го хваня? Ето, аз го виждам всякъде, ако ме оставите, ще го хваня. Той не може да отиде толкова нависоко. Не знам, мен някой така ма цапардоса, че... Той е много нависоко. Няма никакъв шанс да го хване. Пак също става. Ето е, сега идва към мене. Напротив, е, сега идва към мене. Сега ще го хвана, аз ако не ме виж. Съвети го, бати. Ето го, там е долу. Сега виж, аз няма те убива, може да. Сега няма те убива, защото ти направя скорост.
някой си пред мен в момента. Е, са някой зад мен на стъпва. Яни, не, не съм аз, и мен ме прихваща. Ето, аз го припанах с ракети, сега ще го сваля. Кой е така стрепал? Да, сме били... Взех точката и ракетата, да, след това ме удари. Аз не знаех, че това е един човек. Абе, вие от един от Боби сте, аз оставам Вожда жив. Абе. Аз си казвам за Вожда, те са били от един от Бордлайнта. Абе, това кой ма стена? Кой ма стена? А, то говори, че не е ли тема? А, дума зе. Пак Яни. Яни черен съм. Бягай, въртолетко. Трябваше да стана за кратко. Добре, ако искате, когато някой успе да избяга толкова много, изкачва се вертикално нагоре и после се спуска надолу, така че так се иха да имаш шанс. Някой ме гръбна. Аз. Следващ момент! Що ти заслужава? Аз падам надолу, човек, не мога да направя нищо. Кой са гласа мне, бе? Аз. Чакай, не сме съборници, ма. Ти ли беше, бе? Пак и ти, бе. Стреля с ракети. Аз не мога да те убия с ракети или иска. Кой за куфарчето ми изрубя? Okay. Еди, Зелфини? Не, не съм аз, не. Кой? Току-що го взе... Някой. Не, не видях кой просто. Не, не, ти ме уби. А, аз те убих. Тък му щях да видя кой го е взел. Сега пък пак кой? Как и ти е вълзе? Не, колко си бърва в гръб. Е, да. Всеки чака да някъде... Иди помощ! Ей, тази семейна фирма, само в гръбка са добри, бе. Аз не бях скуфал, че... Пак трябва да гоня. Значи мен мал стоя да тикат, не съм скуфал. Бъде някой ме ще предоставя с някой. Аре, умри, бе, брат. Е, съсипваш. Да? Какво буми ми ще правя? Ха-ха-ха-ха! Яни, бобитли. Някой друг гръбна преди да бъде. Може да. Пак ти бъде. Их пак в гръб, бе. Те с хора. Кой е скуфалчето? Всеки за това се бори. Сега пак по-скоти
пак не ме припада. О, как са босса смотри. Сега, ако някой мога там да се вземе, ще беше много на ниска. Взе го. Взеха ли го? Взеха го. А, между другото има две безплатни игри в Steam. Ако си ги клеймнете сега, си остават за вас. Кои са те? Tomb Raider. А, кой пак Tomb Raider? Да, Tomb Raider и Lara Croft някакъв мод. Не, кой има три бе? Не, трепорът има не стигна. Ай сега се стреляли по нас! Ви вместо да се амбицирате да файнете това е дето... А имаш че идея коя година Tomb Raider? Абе не е най-новата със сигурност. Е, пак я ни пак във дел. Но то винаги се пада, но какво си поискаш? Не, за кума трябваш предполение, че съм без комфорти, бе. Кой е с куфар? Не съм аз, не видя ли? Ето кое. Добре, куфар, то пак си тръг. Кой? Не знам. Ай, дни да не са тебе, този, който е с куфарчето. Ето пак избяга. Не сега ми изтървахте пак. О, дури. Е, за да сме на една сесия ми такова, такова, татък игра. Добре сега, кой му прехваща? Е, сега ми пускат ракети. Аз не ги виждам, те сте ми... Не, не мога го хванем. Ако един я лети за друг, дали ще даде скорост, както прикупните? Познайте кой е с куфърчето. Бат. Голям бой ми хвали, тогава... Трябва да се умях. Човек, те не спряха да се дункат. Те нямат куфърче, нямат нищо. Не съм. Не съм. Не съм. Обаче колко материал ма чака за утре, за тия...